Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Еремус. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения и войни. Вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 17 август 2023 година? Това ще ви разкажа след нашите рубрики. В нищо друго няма спасение, освен в съгласието и постоянството, за да докараме край на мъчителствата и на угнетенията на бедния ни народ български, казва българският революционер и национален герой Хаджи Димитър. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепяте един нацистки режим в една нацистка държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Има ли разлика между османското потисничество и угнетенията от страна на сегашната българска капиталистическа власт? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Героя на свободата ви представям старши лейтенант Никита Паберижнюк. Подразделението на старши лейтенант Никита Паберижнюк охранявало един от важните военни обекти. По време на дежурството Паберижнюк забелязал вражески безпилотен летателен апарат и незабавно открил огън по него. В резултат на точно попадение самоделното взривно устройство, прикрепено към безпилотния летателен апарат, се взривило далеч от охраняемите позиции, като така били предотвратени щети и загуби сред личния състав. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 17 август 2023 година? Прошко направление, въоръжени сили на Украйна атакуваха северните покрайнини на Работино и в района на Вербавое. Те проведоха и неуспешно разузнаване с бой край Дорожнянка. Това е опит за движение в посока по Логи. Въоръжени сили на Руската федерация атакуваха украинските позиции в Плавни, Пятихатки, Ново Даниловка, Мала Етакмачка, Белогория и Голяй Поле. Въоръжени сили на Украйна на свой ред обстрелваха руски части в Жеребянки, Нестерянка, Копани, Ново Прокоповка, Ново Покровка и Ново Фьодоровка. В Угледарския участък украинските войски контратакуваха в Оружайное. Руските части обстреляха Левадное, Ровнопол, Старомайорское, Макаровка, Нескучное, Благодатное, Большая Новоселка, Золотая Нива, Богоявленка и Угледар. Украинската артилерия обстреля Приютно, Заветно желание, Старо Млиновка, Керменчик, Ново Донецкое и Ново Майорское. На Донецкия фронт въоръжени сили на Руската федерация извършват штурмови операции в Маринка. Те атакуваха близо до град Красногоровка и южните подходи към Авдеевка. Обстрелвани са позиции на въоръжени сили на Украина в Ново Михайловка, Елизаветовка, Антоновка, Победа, Корахово, Невелское, Карловка, Яснобродовка, Симеоновка, Ново Калиново, Торецк и Северное. Украинските войски обстреляха Донецк и Опит. В Луганско направление въоръжени сили на Руската федерация започнаха настъпление в района на Загоруйковка, Петропавловка и Синковка. Руските войски обстреляха украински части в Ямпол, Торское, Чернещино, Стелмаховка, Загризово, Ивановка и Купянск. В Купянско направление загубите са до 125 военнослужащи, две бойни бронирани машини, два пикапа, самоходна минохвъргачка Тюлпан, артилерийска система М777 и самоходна артилерийска установка Паладин. В Краснолиманско направление загубите са до 55 военнослужащи, две бойни бронирани машини, три автомобила, самоходна артилерийска установка Акация и две гаубици Д-30. В Донецко направление загубите са военен ешелон с боеприпаси, 310 военнослужащи, един танк, три бойни бронирани машини, 9 автомобила и една гаубица Д-20. В Южно-Донецко направление загубите са над 175 военнослужащи, 2 танка, 3 бойни бронирани машини, 2 автомобила, една гаубица Д-20 и 2 самоходни артилерийски установки Гвоздика. В Запорожко направление загубите са до 195 военнослужащи, 4 бронетранспортьора Страйкър, 2 бойни машини на пехотата, 3 автомобила, артилерийска система М777, оръдие FH-70, 2 гаубица МСТАБ-Б и една гаубица Д-20. В посока Херсон загубите са до 30 военнослужащи, 3 автомобила, както и гаубица Д-30. Оперативно-тактическата и армейската авиация, ракетните войски и артилерията поразиха живата сила и военната техника в 138 района. Унищожени са още 2 пункта за управление на безпилотни летателни апарати, един командно-наблюдателен пункт, склад за боеприпаси, един реактивен снаряд Хаймърс и 18 безпилотни летателни апарата. И от интересното, според Reuters, решенията на НАТО, всяка страна членка на Алианса да отделя най-малко 2% от брутния си вътрешен продукт за нуждите на отбраната, не се изпълняват от Германия, която планира да задържи нивата и в бъдеще на около 1%. Това означава, че Шолц няма да има излишни пари за доставка на ново оръжие на Киев. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украйна на 17 август 2023 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.